Ти кога тук преди колко време? Миналата седмица, май. Да, прави масаж. Да, казахте, че ще я 5 масажа. Вие ми казахте, че имам нужда от повече секс. Кога прави любовно, трябва да получи оргазъм. Това е много важно. Аз сам прави секса, няма оргазъм. Нищо много бързо свърши. И това жени опарят. Кое трябва? Ма, Да ги махам? Да. А не може ли само да ги... и панталон. И после да ти сложи вендуза. Ама и гащите да си свалят? Да. Ама не може ли примерно само да ги свлича надолу, защото трябва да си съвличам цялата? Да, свижа. Не, така не може ли само да ги дигна примерно? Не, че е голям проблем да се съвлича, но просто не искам. Мога примерно да си сваля и така панталон. Да си сваля сега и дънките. Да, обрим си така. В смисъл, всички така се съвличат. Да. Бързо закопчавате сутиена. Пъчели си. Вече имате опит, нали? Аз имам чувство, че пръста ви ще влезне в анусът ми с извинение. Вие ми казахте, че просто на гърба ще ми правите масажа, не? Да, тук така, чак да ме пашка. Скъпи приятели, отиваме при китайския доктор, за да го питаме защо практикува такива методи на лечение. Ама много ме боли. Не натискай така, че ме боли. Доктор Ван Пейдзил, здравейте! Здравей. Поздрави от господаря на ефира. Как сте? Добре. Тук във вашия кабинет кипи активна медицинска дейност. Айде, малко не. Моментите, какво правите? Не. Бихте ли ни казали Не, малко не, повече не, за не, вашата не, дейност? не, Какви- не. Какво правите, господин? Не. Аз не ще. Не бутайте оператора, момент сега. Не. Това момиче, каква диагноза му поставихте? Вие сте диагностик, нали така? Да. Каква диагноза има според вас това момиче? Не бутайте, моля ви, оператор. Нека да ви видят хората Аз малко не безплатна ще. реклама. Не ще реклама, Не а не. Не. Вижте това, защо ме бутате така? Господин, не Нека така. да разкажем за вашата Не. медицинска дейност. Я кажете Не. как лекувате? Имате ли право да лекувате в такива условия? Кажете. Имате ли право? Кажете сега. Кажете. Не ме бутате, моля. Какво правите? Вижте сега. Чакайте. Защо сте толкова агресивен? Разкажете на хората как лекувате. Вие току-що Вие лекувате ли изобщо или се опитвате само да обарвате жените? Я кажете. Аз не паря жени. А какво бара? Никой не паря жени. Знаете ли, че това момиче е абсолютно здраво, което е тук? Това момиче е абсолютно здраво, няма никакви проблеми. А вие тръгнахте да му кажете, че има нужда от 5 процедури по 70 лева масажи. Какви са тези масажи? Чакайте сега, какво? Добре, това тук според вас как може да е лекарски кабинет в тези условия? Вижте колко е мръсно са. Как преглеждате това? В този момент се появява собственичката на офиса. Госпожо, здравейте. Здравейте, господин. Поздрав. Много се виждам. Поздрави от господа на ефира. Вие тук ли работите? Не работя тук. А какво правите? Хайде са навън. Моля? Навън. Защо навън? Как така навън? Чакайте сега. Сега ви казвам, имаме- че ще ви изгоря, ако Как не ще излезете изгорите с навън. цигарата? Навън. Моля, вижте сега, какви ги вършите тук? Ви изброя. Как ще изгоите камерата? Не ви... Много е. Махнете... Предполагам, че ви е застраховане. Моля, вижте, вие какви дейности извършвате в този кабинет? Това е? Как пушите цигара в лекарски кабинет? Защо путате всички, господине? Не ви ли е срам? Вънка. Какво вънка? Какво вънка? Какви са тези работи, господин? Абе, господин, излезте. Вие не се ли притеснявате? Тук медицинските власти идвали ли са да... Кога са? Защо само тук бутате камерата? И мене ме бутате, не ви ли е срам? А жените ги обарвате. Как така? Какво пара? Защо обарвате жените? Момиче, ела тук ти говори. Аз да пара, не пара. Аз казах къде е точки. Какви точки, господин? Вие имате ли право да лекувате, да практикувате каквито и да било медицински дейности? Имате ли право да извършвате каквито и да било медицински дейности, да прибират и да взимате пари за това нещо? Какви са тези? Господин, вие имате и право да влизате в моята къща. Имаме тук е кабинет лекарски, тук е културен център.